Здравейте! Днеска ще снимаме на Shadball. И да, прочета го. Не забей. И това е някаква игра. Също е стигна. Вот. Okay. Вторник. Окей. Каваме се. Мислех, че ще се отправя. Оправих се. Виж ми Йо. Лаква! Сколько залага? Ти! Снимай. Ох, очень добре. Читай. Бейсбиз. И че толкова дълго време не съм качвала. И да, плаща. Да сме много ти. Пази, ние сме удивим шум. Еее. Как? Как стана детно? Кома, фака. Окей, сега се логна в Фейсбук. Гледайте паролата. Окей, ще господа мога да си въведа паролата. Това е Фейсбук. И така върнахме се и се логнахме в Фейсбук, защото няма как да не играме. Той хората без да се логнем в Фейсбук. И окей, кути. Какво е това? Ще ясно, що китайци. И запива. Пета. Какво?
het uit het vuilnisbord. En die geef me tegen. Zo'n testen. Handen. Wat dan? Het is kunnen we zitten? Pieces verder. Hier sto ik wel. Moet je even hier. Oh, tramway. Pali tu presa. Olha, deve tocar bawak. Hai, ima tu minha nega diga no. Ima tapak. No. No. Vamos как снова. Big man, нали? Където да бира кони. Където се... Аз бих. Yeee. Изаби. Le късмет изтегляди. Афън. Забавно. Какви хора тук? Я верно. Вероятно би тук там по-към 5000. Примерно по-към 5000. Окей, ще почвам от начало. О, какво действа? Много. Ето на Мила. Имаме ябълка. Какво? Аре! Аре!
Служих си. Окей. Върнахме се. Там сме си тренували, макар страничко. Колелото на късмета от България. Окей, ще го скипна, ще го спра, когато дойде Тото България, тогава ще го пусна. Бе. И така, върнахме се Тото България. Там и господа Пешко върти колелото и ще му се паднат. Няма да са 35 000, този знае, но са 64 000. И му се пада най-мижевата награда от 4 кристала. Най-мижевата награда. Вау! Дами и господа, щеше с такава усмивка. Но беше с такава усмивка, вижте го. Нищо, че не му пише името отдолу. Защото цигане. Вижте го. Вижте го какво е цигане. И нищо не сме правили в този клип. И дано никога не види този клип. Това не бях по-мастер. Вие не бяхте, не знам какви. И тук има 16 педала. Не време педал. Ето. Как ми дължи 10 000 педал, дай ми. И какво ще правим, дами и господа? Знам какво ще правим. Сега ще ви покажа. Ай си извинявам, че не съм качвал толкова дълго време. Залози на Тото България. Това Тото много ни се отдава. Някакъв с iPhone, който хипер много губи. Apple. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. И коме ти пръне в уста. О, хайде го. Бах ти гола. Тук ме питат за някакво там положението с какво снимам. Газа си. Газа си снимам. Ком да ви пръдна в устата. Точно като снимам ли ще ми задавате въпросите? Айде малко да се съобразяйте. Бах ти трамваето. Бати трамвая! Трамвай! Маршрутката на Бойко Борисов. Ей, майки ти стара. Майки ти стара, батички пеко ли? И да, снимам. Едва 1 час през нощта и бърки топката мина. Топките. И тя ме прескочи. Браво! Лео Меси! Направо Кристиано Роналдо. Чуеш ли си ми запрещнало едно? Чай ти не си. О! И пак вкарам гол, извинете, че лагва. Просто ми е на 150 PS. Ей, майка му сте. Лагва, че? Лагва програма, защото не може да изобретат някаква светна програма. Снимане! И има видео, защото игрите са шивани и вече слагат само някакви реклами, за да рекламират покупците на телевизия. 6 човек ме гледат. Има 6 фена. Аз съм популярен. И с 6 хора. 7 милиарда. Ам 4000. Ето го видях. Щастлив. Има 6 човека. Окей. Какво това? Да, имаше 250 секунди. И сега печелиме от видео да гледаме, защото сме бедни.
към 10-13 хиляди долара, ама каре. Бедни с 13 хиляди. И педал. Баща педала. Ще... Вау. От 0 до 3 отрицателно число. С тези, които са я харесали, обратност! Обратност! Усмивката на Пешо! Пешо! Трябваше на Пешо! Затова става. Тук е като бара в Синсинати. Вижте, всичко е скъпо. Айде да не сме бедни да го купим това. Че не сме бедни. И сега че ме парите, като в Синсинати. С обувки това ще подхожда. Това около 10 000. Като в дискотека, честно казвам. Да, синичен, да. И ще похабиме за китайски. Китайски какво? Ще разбира. Ще купиме китайски. Няма пари. Китайски цайси. Китаец. Какво е за? Опашка. Опашка. Ай, вие обратни ли сте? Кой нормален си сложи опашка? Вие тъпи ли сте да бавите такива опашки? Че ще ги разгледам. Тая е яка и тая е яка. Тая са яки, всички са букуци. Букук, педалска. Странна. Наркоманска. Странна. What the fuck was that? Charmander. Малко покемон. В покемон стил, леко Charmander. Да, като стана покемон, въпрос за Pokemon Go, не мога да снимам на Pokemon Go, защото тъпата ми програма не става за телефона. И не мога да снимам на Pokemon Go. И трябва да си стега на таблета, защото е педал. Трябва да си стега на таблета, да избирам кути и такива неща, бе. Трябва да си избирам име, да си измислям име. Аз на телефон си мисля и 16 левел, аре. С всички нубове, които по 16 левел да вияят. И разгледахме най-циганското нещо в света. И излизаме, защото не мога да спах с нощи. Излизаме, защото Пешо не мога да го помогне. Нищо, че с усмивка. Спокойно, Пешо, спокойно. И дойдохме си. И се базикахме с Пешо. И ако някой, който гледа този клип и се казва Пешо, нищо лично, просто виж как се усмихваш. По средата си. И малко вкарахме базици в този клип. Това бях аз. Това беше промастър. Тоест това бях аз. Вие бяхте моите абонати. Също и скоро ще снимаме Pokemon Go. Не съм качвал дълго време, много се извинявам. И главата ми е по-голяма от цялото ми тяло. Браво! И ще спираме клипа, защото вече съм останала с досада на Пешо. Вижте му очите, какви са тъпи. Спокойно, Пешо, вече ще спреме. Кажете чао на Пешо и на беззъбата му усмивка. Скоро ще му избие от бой.